Ден 7. Тръгваме от Тракай. Жоро каза, че е видял сутринта някаква много наблизо интересна забележителност с кръстовете. Отново фонтанчето в езерцето. И отиваме там да го видим. Почти стигнахме местенцето с кръстовете. Ако правилно разбирам, е нещо като гробището на ангелите или кръстовете на ангелите. Ето тук непосредствено в ляво почват да се виждат. Много интересни форми и декорации имат. Определено си заслужаваше да го видим и браво на Жоро, дето го е забелязал. Иначе си го бяхме отървали, като стойте гледай. Настанихме се чудесно на паркинга. Сега аз отивам да разглеждам. Жоро каза, че тук ще се върти да снима наоколо. Табелката, която има на паркинга, доста забранителна. Общо взето това е първото място тук в Литва, на което виждаме толкова много забрани. И да разходя, сега да разгледам какви са тези интересни ангелски кръстове. Много интересни форми имат. Някои са като паметници, а други в един момент малко и на плашила ми приличат. И там има някаква табелка. Ще се опитам да почерпя повечко инфо. Това е ангелско място. Доколкото разбрах от информацията, е създадено през 2009 година като място, което да като място в памет на създаването на литовската държава по случай нейното хилядолетие и 600 години от създаването в Тракай на въобще църквата и като цяло мястото. Всички тези паметници, те символизират ангели и тяхното възникване от въобще хора, духовни личности, всеки, който е решил по някакъв начин да остави отпечатък с свой паметник. Общо има 56 дървени монумента и всеки човек, семейство, общност, който реши, може допълнително да създаде свой паметник и да допълни експозицията тук. Мястото е много интересно. Буквално ставам разногледа на къде да погледна и какво да отснема. Много специфична енергия се долавя, ако мога така да се изразя, когато се разхождам помежду паметниците. Не е като човек да е на гробище, въпреки че подобна асоциация в някакъв момент може да възникне. Всичките паметници
са много различни. Някои са наблегнали на тип като човешки статуи, на светци, на видни личности, а други съвсем тематично показват нещо различно. Разбира се, повечето са наистина с ангелска визия. А в единия край, може би най-солидният от всички, е оформен и като беседка и от него е статуята на Дева Мария. До много от монументите има забити интересни стойки, на които предполагам, че хората окачват свои амулети за късмет, а вероятно и за сбъдване на желания. В това отношение хората са доста изобретателни и вярата ги провокира да правят всякакви подобни действия, молейки се на своите светци за благополучие и сбъдване на желанията. Хубаво е, че мястото не е много голямо. Иначе сигурно нямаше да успея да го обходя под вече прижурящото слънце. Но пък съм страшно доволна на находчивостта на Жоро да го забележи, благодарение на което дойдохме и го видяхме. Рано-рано сутринта, докато аз още не съм се събудила, той е станал, разходил се, минал малко да напазарува и видял указателна табелка в Тракай със снимка и описание, благодарение на което дойдохме, иначе щяхме да го подмине. Докато се разхождам, си разсъждавам колко находчиво, сякаш от нищо, хората са създали едно интересно и много приятно местенце, една забележителност, на която да дойдат туристи. Много би ми се искало и при нас да се случват подобни неща. Защото това е един доста така добър пример за това как в положителна посока се създава история. Тук леко в страни, паното, което се вижда от пътя, много семпло на метални шишове са набучени камъни и всеки камък е с някакво име на него. Другата страна е по същия начин, като погледнато отдалеч, това пано прилича на ангелче в полет. Има най-различни неща, имена на хора, любовни послания, вричане във вярност. Много сантиментално.
и приятно. Непосредствено зад двете фигури има табела, на която, доколкото можах да разбера от написаното, се оказва, че това е започнато да се прави 2018-2021 година, като едната фигура в момента, дясната, десния ангел, е завършен, а левия е оформен като форма, част от неговия образ е запълнен с камъни и нататък останалото е свободно, така че в течение на времето хората, които искат да се включат, вероятно има някаква такса, която се заплаща или нещо подобно, и тези, които желаят да се включат и да се допълнят, с течение на времето ще, когато се попълни, ще се завърши и втората, лявата фигура. Тук-таме има и много симпатични дърворезбовани пейки. Стига да не беше така напичащо слънцето, като в момента, би било много приятно да поседне човек за релакс и почивка. И ето, тук вече е краят на парка. Може би ето това малко ангелче е последния монумент. Общо, не знам дали споменах, общо на табелата пишеше, че има 56 места и за всеки един от тях там може да се прочете кой го е поставил и кога. Като не забелязах одеве, примерно един от паметниците е люлка. Това е нещо, като бих го оприличила място за свирене на тръби. Малко по-нататък доста интересна 5-елементна камбана. Това е по-скоро за забавление на децата. Тук има висящо мощче. А отзад поредно музикално нещо, което не знам как би било коректно да го нарека, може би нещо като цимбал. Как ще свири? Последен поглед от високо и се прибирам в кемпера, защото въпреки ранния час слънцето буквално ме опече. Тръгваме си от хълма на ангелите. Много атрактивна забележителност. Сега движим посока следващия хълм, този на кръстовете, който е една от топ забележителностите на Литва. Хълм с 50 000 кръста. Около 200 км имаме до там. И минавайки така встрани от главния път, много приятно и красиво изглеждат литовските къщички, селца. С две думи приказно, всъщност с една дума. Движиме ние по един път в гората, въпреки че пътя е огрян от слънце, е прохладно, но няма трафик и Жоро току-що отбеляза, че в такива условия е дори по-приятно да се пътува.
магистрала. От една страна гледаме, от друга страна няма нищо напрягащо. Красиво, приятно за окото. След хубавия междуселски път се качихме на литовската магистрала А2 и тук ще си попътуваме по нея, някъде може би около 80 на километра. Също приятно се пътува тук, няма ограждения, хубавите зелено-жълти поля наоколо, тук там е горички, особено с небето, каквото е красиво днес, наслада за окото. Пътуваме си ние, спокойно по магистралата, хубаво време, топло, кефия се чат пад на облачетата, като имаше някакво леко скупчване, но дори не можахме да им се зарадваме, че нещо много ще скрият да разходят слънцето и в следващия момент алармите на телефоните ни започнаха да пищят. Дойде ни emergency alert за идваща буря. Днес от 2 до 5 часа се очаква да премине много силна някаква буря тук през Литва и съобщението гласеше: опазете себе си и имуществото си, предстоящи силни ветрове, много проливни валежи с възможности за градушки. Надявам се нещата да не са чак толкова сериозни, но все пак взимаме го под внимание и продължаваме с пътуването ни, което за момента е на северозапад. Използвам случая да хвърля поглед в дясно. Тук дизела е евро и 58, което е една от най-високите цени, която сме виждали в Литва. Може би защото е край магистралата. Спираме да заредим гориво. На колонката отгоре на табелата пише... Чакай. Е там горе на колоната да вида. Пише, че дизела е 1.4009. Така. На колон. В момента в кой пистолета... Не, то не мога да вдигнеш, защото мога глобът за това. Да, показва. А има и табелка. Показва, че общо взето, както искаме да платиме ние, 1.59 и отиваме към следваща бензиностанция. Малко пред нас, буквално на няма и 100 метра, има друга бензиностанция, на която също са написали на голямото табло по-ниска цена. Да видим, ще има ли късмет. Това е нещо си Балтик Петрол. Да видим на него дали може да си сипем ефтин дизел или пак ементе. Тук не виждам подобно нещо. Не заредихме гориво, първо помпата не тръгва, след което ни пуснаха помпата и естествено пускат ния на по-висока от обявената цена. На таблото пише евро и 40, цената на която идва 1.49 и аз се ядосах и реших, че няма да зареждаме, ще си търсиме друга бензиностанция с по-коректно обявяване на цената. Много ясно на таблото е написано ниската цена. Просто, за съжаление, некоректна политика. Пред нас в дясно е хълма на кръстовете, а вляво е паркинга, на който по някакъв начин ще опитаме да си намерим местенце. Доста има спрели, но дано да има и някое празно. Цената е 3 евро като за кемперче. Може би няма време.
тук или там. Там е където ти харесва, да, на по-равното. Хубаво местенце на паркинга, поглеждайки назад, просто облаците, сивото небе, фронта на прииждащата буря. Да погледнем сега и какви са условията за разглеждане. Доста сувенири с кръстове има тук. Платих си паркинга и отивам да разглеждам кръстовете. Жоро изчезна някъде. Дадаха ми бележка с баркод. С нея вероятно ще изляза. А като цяло за разглеждането на монумента няма такса. Много е красиво тук преди бурята. А и там отпред синята точка трябва да е Жо. Гледа да прави снимки с дрон, но нещо явно май не е много фри. И сега за сега се отказа. Много набързо май ще трябва да разгледаме целият този хълм и да го отснемем. Просто защото, макар и много леко за момента почва да ръми, явно имаме минутки само за разходка и оглеждане преди бурята. Е така един поглед от... В този хълм на кръстовете, както се нарича, има повече от 50 000 кръста. Първоначално тук е било, доколкото знам, някакво гробище и след това малко по малко се добавят. Не съм съвсем наясно с цялата история. Единственото, което помня за момента е, че дори тук има кръст от папа Йоан Павел II, който се надявам също да успеем да видим. Наистина кръстовете са страшно много. Това е хълм в памет на, доколкото разбрах, многото загинали въобще в литовската за Литва. Града е интересно чисто от туристическа гледна точка. Мястото е много свято и много хора идват тук, водени от вяра и надежда, свързана с техните проблеми. Много свято от... за самите литовци. И виждайки хората тук, какви хора идват, най-различни хора с проблеми, просто идват тук да се помолят с надежда, че Бог ще ги чуе и ще им помогне за решаване на проблемите. Лек поглед в обратна посока на целия хълм. Големия кръст, до който току-що стигнах. Ето пак сега ще обърна поглед към него. Този кръст, това е кръстът, дарен от папа Йоан Павел II на 7 септември 1993 година, съгласно указателната табела. И той, идвайки тук като ревностен католик и папа, е осветил хълма и това така е оставено като дар и въобще символ за всички вярващи да дойдат тук и да се помолят. Продължавам с обиколката. Направо ми се завъртя главата от това колко различни
могат да бъдат кръстовете и нещата, които символизират. Жоро доста по-бързо от мене разгледа нещата и замина към кемпера. Каза, че му е по-интересно да снима прииждащата буря, отколкото това, което е тук. Все пак го видя. С времето чели кръстовете все повече и повече се увеличават. Дори хората, които идват тук, си купуват и носят свои кръстове и ги оставят тук с молитва и надежда, че това, от което имат нужда, ще се случи. Продължавам малко по малко нагоре към върха на хълма. В горната част, обръщайки се, мога да погледна частично и надолу над цялата околност. Качих се най-горе. Наистина, мястото е с неописуема енергия. Разхождайки се, с изненада установявам, че тук има дори еврейски символи. Много, много най-различни кръстове и амулети. А на върха на хълма е статуя на Мадоната и Младенеца. От обратната страна, слизайки, също има още много, много кръстове. Слизайки от хълма и тръгвайки обиколно по алеята, малко по малко, прави кръг и накрая ще излезе в подножието на кръста, дарен от папа Йоан Павел II. Особено в момента с идващата също мен буря, нещата може да се каже, че изглеждат доста мистично, дори страховито в някакъв момент. Честно казано, хич не ми се тръгва. Много ми допада, но ако не искам да съм омокрена от глава до пети,
Най-вероятно ще трябва да побързам към кемпера. В един момент, както ходя, ми прави впечатление, че обръщат внимание на тези кръстове тук. Други посетители. И използвам възможността и аз да им обърна внимание. Единия кръст е на Казимир Пачински, а другия на Антони Дани Юнио, което може би са или техни познати, или видни личности. Излизам от алеята в централната част с големия кръст на Исус в началото и буквално виждам дъжда насреща, което значи, че сега просто ще тичам до кемпера с надеждата да се прибера суха там. С последно тичане и намокряне успявам да се добера в кемпера. Жоро много бързо ми отвори и буквално от момента, в който влязах, дъжда така силно усили, че от едната страна отворения прозорец се самозатвори. Доста вали, но вътре на сушинка е много приятно. По метеопрогноза трябва за около час да премине и ако това се случи, мисля пак да се разходя натам. Обедно време и докато навън вали, използвам случая да сготвя една манджа. Ще правя кавърма, задушавам бурчета. Приготвила съм си за подправяне чесън, лук, режа чушки, зелени, червени, моркови, домат и малко по малко, докато чакаме на паркинга и почиваме, би трябвало да стане. След като бурчетата са готови за душени, добавям хромидия лук. След като и лука е задушен, посолявам леко с черен пипер и добавям нарязаните моркови. В общи линии принципа на готвене на кавърмата при мен е, докато нарежа едното, другото се е задушило. След като нарязах чушките, аз разбира се действам с един продукт напред, морковите вече са задушени, след тях слагам зелените чушки. Докато се занимавам с готвенето, дъжда поспря, паркинга се поупразни, бурята като че ли замина натам и доста приятно е тук под драматичното небе. Иначе в момента и зелените чушки леко дръпнаха. След тях слагам червените. След като и червените чушки леко са се задушили, идва ред на гъбите. Аз нямам пресни гъби, защото тръгвайки от София, реших, че може да не намерим да си купим. И имаше там хубави пресни, които, разбира се, ако трябваше да чакат, щяха да увехнат. И затова, сега да видим дали ще се види, съм си ги задушила, е така, съм си ги задушила с малко лук и магданоз и направо ги слагам и тях към останалото. Нататък продължавам с слагане на малко червен пипер. Разбърквам и слагам последния от продуктите, а именно един нарязан домат. На манджата ми трябва само малко да клокне. Както обичам да казвам, за разкош поръсвам с малко магданоз и накрая ще добавя в момента, ако мога така да кажа, глътка ром, просто защото нямам вино под ръка,
някакъв алкохол, който се сложи, спомага за готвенето и за аромата. Обикновено слагам около половин чаша някакво вино, каквото има останало. 10 минутки да клокне и можем да почваме с хапването. Манджата е готова и спокойно може да започваме с обяда. Докато си починем и хапнем, времето рязко захладня и се развали. Тръгваме от паркинга. Евентуално ще минем. Жоро е забелязал някаква интересна църква зад хълма с кръстовете. Да я видим как е. Че ми е интересно. И след това продължаваме посока Латвия. Макар и облачно. Да, макар и облачно е доста красиво наоколо. Малко след хълма на кръстовете спираме на паркинг да видим интересната сграда, която Жоро е отбелязал. Вали. Разбира се, не силно. И аз ще се опитам да отида да видя какво е това. Ето я сградата. Това, което ми прави впечатление, е синята мидичка на пилигримите. За момента е затворено. Вътре нещо се чува. Ще опитам да обиколя. От написаното нищо не разбрах. Литовския не ми е от езиците, които разбирам. Тук вътре има някаква служба. Някакви отчета. Нещо четат. От обиколката разбрах единствено, че входа е от срещната страна. А ето тук може да и обрана на хълма с кръстовете в края на тази алея. Тук вратата се отвори и влиза. Влязах за малко. Имаше служба, доколкото схванах от видяното. Свещеника, който беше с белите дрехи, водеше церемонията. Някакви специални ритуали, които не разбирам. Дали го ръгополагаха, дали нещо друго, не знам. В един момент му сложиха специалния патрахил, ако се не лъжа. И след това
Нататък не ги разбирам ритуалите, но церемонията ще си продължи вероятно още дълго. Аз си тръгнах, защото няма смисъл допълнително да ги смущавам. Достатъчно видях. Много приятно е иначе тук наоколо. Някой път дано можем пак да дойдем. Сега за сега трябва да продължаваме по нашия си път. Заплесваме си се ние наляво, надясно, къде какво, това поле, оная къщичка и в един момент Жоро казва, ея пред нас границата. Тя, границата силно казано, в смисъл има тук паркирали два тира и ей там отпреде една къщичка и до нея табелата. В Европейския съюз границите са така. Вече влизаме в Латвия. 50-80-90 за магистрали нищо не се казва. В тая държава няма магистрали явно, щом на табелата не са обозначени. Е, тук на времето вероятно е била действащата граница с всичките проверки и тем подобни. Сега е просто пустееща сграда. Едно от първите неща, които ни направи впечатление, влизайки в Латвия, е табелата, нали, за допустимите скорости. Имаше и такава, която указваше, че по трасето има спид камери. И Жоро, гледайки предната кола, в един момент се удиви как намалил и стриктно спазва ограничението, нещо, което в Латвия не му е правило впечатление, особено шофьорите да се съобразяват с знаците. Явно друг контрола е доста по-сериозен и шофьорите съблюдават това нещо. Пътуваме в Латвия. Дъжд вали, вода, мокро. Това, което прави впечатление, че има и в страни от пътя доста водоеми. Това бяха езерца, минахме през две реки, идвайки на север, доста по-водно, ако мога така да кажа, повече места с вода има. Времето е яко контрастно спрямо това, което беше в Литва и жегата от последните дни. За момента температурата падна на 20 градуса. Ето сега тук, тук няма водоем, тук е само надлез над пъти ЖП линия. Иначе Литва също е много красива, зелена. За момента създава впечатление на селскостопанска държава. Не е особено богата, сравнявайки с държавите Централна Европа. Веднъж има шеговити истории за това как лятото в Скандинавия било само един ден или нещо подобно, приближавайки натам с развалянето на времето, все по-често почвам да се замислям точно за това. Освен първокласни пътища в Латвия има и магистрала, както установихме. Движим по нея. Всъщност магистрала малко силно казано в пълния и вид, защото да, тук вече има ширина, две платна. За момента започна да се появява в ляво леко и маркировка. Но като цяло има тук едни бяло-червени знаци, които са ги наслагали. Не мога да разбера с каква идея. Но караме между тях като на слаломче, ограничението е 70. А най-забавното беше, че както си караме ние тук в тази посока, в един момент с нещо светло забелязвам насреща и докато се усеферча, се оказа, че някакъв моторист с скутерче
набримчил моторчето и кара срещу нас отдясно на знаците. Явно тук няма проблем с това да караш съвсем насрещно в платното. Дъжда рязко усили, явно днес ще си вземем подобаващата се порция от бурята. Край дъжда не стана много ясно кога точно влязахме в Рига, но в момента движим посока пристанището, защото там сме харесали да видим един паркинг. Това, което в момента се вижда напред, е един голям мост, по който вероятно ще минем да пресечем реката. Той всъщност моста не е само един, въпреки че на картата един е означен. Иначе в дясно може да се види как интересно метални арки минават отгоре. И в общи линии от другата страна на реката е стария град, където е интересната част на Рига, която имаме намерение да посетим. Независимо от мрачното време, Рига изглежда красива. Ето го моста, който имах предвид с арките. А ние минаваме по другия. Огромната река, на бреговете на която е построена Рига. Се влива в морето и като цяло града е на брега на Балтийско море, така че съвсем наблизо тук в онази посока, доколкото се ориентирам, би трябвало да е и морето. Това пред нас вероятно е катедралата с високата кула. Доколкото съм чела, 120 и няколко метра. Залезно е и особено както всичко е мокро след дъжда, на моменти е много красиво. Влязахме на паркинга на пристанището на Рига. Тук е много симпатично, приятно. За момента не вали. Жоро го беше харесал това място, защото въпреки че е платено, сравнително оградено, спокойно, и това, че ще платим някаква такса за сметка на това да ни е по-спокойно и да не се притесняваме утре къде бихме оставили кемпера, е доста по-добре. Условията тук, ето го и целият паркинг, условията тук са вечер от 8 до 8 сутринта 3 евро, през деня 6 евро и иначе по 2 евро на час. Като цяло намирам нещата за съвсем приемливи и мислям да останем тук, като използваме времето, когато не вали много. Ще ползваме утре да пообиколим и разгледаме Рига. От тук през оградата се вижда големия мост, по който днес не минахме, само го видяхме. Така. През оградата не се снима особено лесно, а иначе тук на светлините на залеза красотата е страхотна.